поводу сутрешних старих узнаків і заслугово жосної познанства. Празникът на къфането води началото си от 11 век, когато в Тибет се запознава с астрологията. Наблюдавайки звездите и планетите, хората открили, че появата на Венера бележи прехода от лятото към есента и избрали този ден. Китайската са част от така наречената алтернативна медицина, а нейна цел е не толкова самото лечение, а по-скоро напътствата какъв начин на живот да водим, за да сме здрави. Лично в Китай твърди, че тибетската медицина е важна част от традиционната. Защото в своето развитие тя обобщава натрупаните знания в областта на медицината на древните китайци, перси, индийци и гърци. Тя е резултат и от трупаните в продължение на хилядолетия опит и интуиция, свързани с здравето и болезнь. Ове назад в миналото, още преди будизма да навлезе на територията на Тибет, хората... ...значителни познания в областта на медицината. Поред историческите записки, тибетската медицина е била повлияна.